Родолюбиви граждани се събраха, за да учредят общинската структура на политическа партия Национален фронт за спасение на България в Приморско. Те се обединиха около идеята за извеждането и спасяването на България от ръцете на сегашното антибългарско управление и съхраняването на патриотичната кауза. Да срещнат с хората дойдоха съпредседателят на Родолюбивата партия и водещ на предаването Паралакс по телевизия СКАТ Валентин Касабов, заедно с регионалния координатор на партията за Бургаска област Ангел Божидаров. Мога да се съглася, че България ще бъде на последно място в Европейския съюз по дохода. Е абсолютно ненормално за мен. Защото аз съм твърдо убеден, че българският народ е трудолюбив. Нашата партия е националистическа партия, която работи за България. Поставили сме България единствено, заради която има смисъл да се работи. Присъстващите изявиха категоричната си позиция, че изцяло подкрепят каузите, залегнали в програмата на политическа партия Национален фронт за спасение на България, а именно спиране на циганизацията и турцизацията, икономическото и духовно потъпкване на българите и осигуряване на страната на едно по-добро бъдеще. За общински председател на структурата беше единодушно избран един от първите приел да стане член Стоян Диханов. Младите хора в общината да имат работа, да остават тук, а да не бягат зад граници. Ние сме патриотична организация, се борим българина да остане в България. Секретарското място зае Дончо Гунчев, който също е сред учредителите на формацията. В края на учредителното събрание всички си пожелаха ползотворна работа и максимално постигане на поставените цели.